На гости днес бихме искали да ни бъде, но няма, Арнолд Шварценегер. Ако днес на гости наистина ни беше Арнолд Шварценегер, господин водещият вероятно щеше да го победи на канадска борба тук пред вас в студиото. Вероятно щеше да му каже, че е много слаб политик и за какъв се мисли, или че никакъв актьор не е, въздух под налягане. Но господин Шварценегер го няма, така че водещият няма да успее да изрече всички тези скандални неща. Затова господин водещият стои сам в студиото и си бърка в носа. В следващото предаване бихме искали на гости да ни бъде Майк Тайсън. Господин водещият и на него има какво да му каже.